Силикон за рая. Бихте ли ми казали дали във фабриката има отдел за приемане на предложения, на скици, отдел човешки ресурси? Да, госпожо, на третия етаж. Но за външни лица е забранено. Госпожо, какво ви е? Госпожо, какво ви е? Госпожо! Донесете чаша вода. Внезапно се свлече. Внимателно. Спокойно. Не, момент. Ние пропуснахме приготвянето на хот-дог. Какво ще правим? Няма значение. После ще ви обясня. Само трябва да изкарате курс по обработка на храни, както изисква законът. Добре. Значи вече можем да обмислим как да отмъстим на Дон Хайро. Може би, Пола. Момичета, слушайте внимателно. Днес няма да работим с количките за хот-дог. Днес ще вършим други задачи. Какви? Сега ще ви кажа. Един въпрос, Хота. Къде ще направим листовките, които ще лепим в града? Един мой приятел ще ни помогне. И ако му кажем, че е поверително, ще го направи гратис. Добре, тя ти отговорих и мене. Ще се разделим така. Момичетата ще поръчват листовките, докато аз, Паола и Химена ще обмислим стратегията, за да отидем в имението на Торихос. Да дойде ли с теб? Да. Този път да, но трябва да се подготвим много добре. А сега, момичета, ми помогнете да прибера количките за хот-дог вкъщи. Хайде. Хота, исках да поговоря с теб за нещо много важно. Хулиета, значи ще ми кажеш да? Не. Исках само да знам дали... Е вярно, че Камила ще остане да спи при теб. Ами, дали е вярно? Вярно е, но и предложих да дойде, защото нямаше пари за хотел. За Бога! Там едва има място за теб. Да, но все ще се сместим. Погледни ме, Хулиета. Аз не съм толкова дебел, слаб съм. Хулиета... Шегувах се, Хулиета. Не е това, което си мислиш. Ако искаш, мога да опъна палатка. Добре ли сте, госпожо? Да, благодаря. Карам тежка бременност и често ми призлява. Не трябва да излизате сама. Права сте. Ще го имам предвид. Искате ли някой от служителите ми да ви придружи до някъде? Толкова сте мила, благодаря. Сигурно ще ви се стори нагласено, но не е така. Всъщност, дойдох да ви покажа тези скици. Струват ми се много професионални. Вие да не сте дизайнерът на модния скандал Колумбия? Да, госпожо. Аз съм. Приятно ми е и да съм там. И на мен ми е приятно. И нека ви кажа, че ви се възхищавам много. За упоритостта, за борбата, за всичко, което правите, за да измъкнете тези жени от проституцията. Значи сте дошли да ми покажете скиците? Да, госпожо. Бих искала да знам дали ги харесвате. Разбира се, че ги харесвам. Но ми кажете, какво стана с онези модели? Госпожици! Какво стана? Морон обади ли се? Тък му бях заспала.
Защо идвате, когато спя дълбоко? Можем да го хванем друг ден. Не идваме за това. Искаме да ви поканим на обяд. Много благодаря, но без мен. Съжалявам. Ката, какво ти става? Ще ни заведат в най-хубавите ресторанти в града. Не можем да им откажем. Не точно. Не можем да ви заведем в най-хубавите ресторанти. В командировка сме, ще бъде нещо по-обикновено. Но на вас ви плащат в долари. Джесика. Казах го, защото мислех, че ще ни поръчат лангуста, че ще пием вино. Както и да е. Нали сме арестантки? Вие вървете и се забавлявайте. Не се тревожете за мен. Денят беше тежък. Елате с нас, Каталина. Да. Не, благодаря ви, но не. Ще ми донесете ли нещо вкусно? Каталина, добрите приятели са заедно и в добро и в лошо. Не трябва да се разделяме точно сега. Ами ако ни убиете тримата? Не казвайте това дори и на шега. Шегувах се. Ката, нима ще ме оставиш да изляза сама с тях? Нямат никакво чувство за хумор. Не, не искам. Много съм уморена. Добре. Но ми обещай, че ще си починеш, ще поспиш и няма да мислиш за лоши неща. Обещавам. Ще ви чакаме отвън, Джесика. Ката, Оркия изглежда готин, хубавец. Да ти призная, не бях забелязала. Тако виж, стана гадже на Ченге. Макар, че са пълни гултаци. По-добре да си стоя при босовете. Разликата е, че тези мъже не се отнасят с нас като с вещ, с която могат да разполагат както си искат. Да, но какво да се прави, като парите са от тях? Да, и ти предлагат рай. Рай, който се превръща в ад. Стига сме философствали, защото ще се натъжа и ще се разплача, а искам да се забавлявам. Вече започна с молбите. Мислех, че не си като другите. Само от тази услуга повече няма да искам нищо. Казвай. Искам пари. Вие, жените, само това искате. Колко? 5 милиона. Първо ми кажи, за какво ги искаш? Добре. Искам да се оперирам. Искам да си оголемя гърдите. Не харчи пари за това. Густаво Боливар, Кармен Вилелобос, Катрин Сиачоке, Мария Фернанда Йепес, Айлин Мухика, Хуан Диего Санчес, Фабиан Риос, Григорио Перния, Гилермо Кинтанира, Алехандра Пинсон, Линда Бългучи и други. Сценарист Густаво Боливар. Оператори Хуан Пабло Пуентес и Едгар Нейсе. Музика Мигел де Нарваес. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Барони. Силикон за рая.
Цветята са изпратени от тук. Сигурно знаят нещо за Албейро. Добър ден, госпожо. Какво желаете? Да изпратите букет? Не, госпожо. Исках да ви помоля за една услуга. Разбира се, за какво става дума? Преди няколко дни получих цветя от магазина ви. Изпрати ми ги бащата на бебето, което чакам. И понеже го няма... Разбирам. Предполагам, че е позвонил, за да поръча цветята и сигурно имате телефон, адрес. Госпожо, тази информация е лична. Не мога да ви я дам. Да. Разбирам ви. Вижте, ще споделя нещо с вас. Слушам ви. Албейро е бащата на момиченцето, което чакам. Когато научи, че съм бременна, ме напусна. Мисля, че се оплашил. Това семейството ви ли е? Да, мъжът ми и дъщеря ми. Дъщеря. И аз ще имам дъщеря. Не искам, когато детето ми се роди, да не знае какво се е случило с баща му. Трябва да го намеря. Помогнете ми. Много ме затруднявате, госпожо. Моля ви. Добре. Как се казвате? Илда. Илда Сантана. Да видим. Ето е поръчката. Букет, нали? Изпратен в квартал Галан. Да, това е. Как се казва мъжът? Албейро Манрике. Тук няма никакъв Албейро. Всъщност, поръчката е направена от Мариела Манрике. Значи, не ги е поръчал той? Не, госпожо, вижте. Но правите тази услуга, хората се обаждат, поръчват за тя. Разбира се, но, както виждате, поръчката е направена от жена. Разбирам. Благодаря ви, бяхте много любезна. Няма защо. Какво е това? Какво става? Как ли е тя? Трябва да разбера как Илда и да взема решение. Албейро, тя не ти е направила нищо. Просто ти предостави дома си, тялото си. Сега ще ти роди дъщеря. Едно прекрасно момиченце. Щом Албейро не е изпратил цветята, значи Мариела е излъгла. Прикрила го е.
Един ден ще разбереш, че не бях на себе си, Илд. Някой ден. При мисълта, че дъщеря ми ще се казва Каталина, си спомних за дъщеря ти. За любовта на живота ми. Ако е момче, вече знаем как ще го наречем. Да. Байрон. Байрон. Аз исках да го кръстя и на дядо си. Артуро. Байрон Артуро. Хубаво име, нали? Артуро не ми харесва. Кумът на баща ми се наричаше Артуро и го украда. Беше долен мошеник. Не. Артуро не. Добре. Ако е момиче, тогава ти му измисли име. Скъпи, не се сърди. Ако е момиче... Не знам, не съм мислила за име. Но на мен винаги ми е харесвало името Каталина. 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 Безпокоя се за Каталина. Да, държи се странно. Вече съм готова. Да, лечи си, че си готова. Агенте, това комплимент ли беше? Не знам за вас, но аз съм много гладен. Да тръгваме. Ще ви чакам. Какво става с приятелката ви, Каталина? Много е тъжна. Съжалявам. Каталина винаги е искала да е щастлива. Но при нашата работа човек трябва да се откаже от много неща. От семейство, приятели, гаджета и да не поглежда назад. Ужасно. Дори вие не можете да си представите колко е ужасно. Доня Илда, добър вечер. Какво и става? Защо е сърдита? Сигурно Албейро и се обадил и е казал, че няма да се върне. Химена, мъкни! Как няма да се върне, като бебето е негово? Не мога да повярвам. Няма да се върне. Аз би губила. Всички мъже говорят едно и също. Точно така. Къде отиваме? В парка или прихота? Прихота. Да вървим. Съжалявам, госпожице Камила, но само това умея да готвя. У дома нямаше жени. Не съм ви казвал, госпожице Камила, че съм сирак. Единственият мъж в семейството. Изглежда вкусно. Яще? Яще, госпожице Камила, изглежда вкусно и е вкусно. Никой ли не ти е казвал, че имаш хубава уста? Господи! Господи, Хота! Чакай, ела. Ела,
Ела тук. Лягай. И дишай дълбоко. Хайде, дишай. Дишай дълбоко. По-добре ли си? Здравейте. Хота? Не е това, което си мислите. Хота, спокойно. Не си длъжен да ни обясняваш. Наистина, задушаваше се и му помогнах. Хота, тръгваме ли? Да, всичко готово ли е вече? Да. Да, вече поръчахме листовките, всичко е готово. Може ли да дойда и аз? Момичета, приготвил съм още неща. Отивам да ги взема и веднага... Идвам. Госпожице Камила, изяща яйцата, защото студени не са вкусни. Извинете. Да, яйцата са вкусни, но само топли. Дони Илда, няма ли да ядете? Много е вкусно. Не съм гладна. Доня Мариела, знам всичко. Какво имате предвид? Днес, когато идвах, случайно минах през цветарския магазин, от който се предполага, че Алберо ми изпратил розите. Ще донеса авокадо. Доня Мариела, престанете. Не мислите ли, че заслужавам да знам истината? Вие сте купили цветята и куклата и сте ми ги изпратили. Все едно, че са от Алберо или не е вярно и говоря лъжи. Аз. Защо? Кажете. Защо? Какво право имате да постъпвате така, да си играете с чувствата ми? Моля ви, нека ви обясня. Къде е Алберо? Кажете ми, че този страхливец се е обадил поне на вас. Не. Дори и аз не знам къде е. Защо? Защо ми причинихте това, Доня Мариела? Защо? Доня Илда. За какво? За да може любовта ми към Алберо да надделее над гнева и омразата, които все повече изпълва душата ми. За това ли го направихте, госпожо? Не, не, опитайте се да ме разберете. Направи го единствено, за да бъдете спокойна и щастлива с бебето. Нищо повече. Повярвайте. Вървете си. Напуснете дома ми. Доня Илда, моля ви. Не ме молете. Напуснете веднага дома ми. Вървете си. Вървете си. Доня Илда. Моля ви, не го правете. Thank you.
Всичко е готово, момичета. Хата, познай кого видяхме преди малко. Кого? Дони Уда. Срещнахме я, като идвахме насам и изглеждаше много сърдита. Беше ядосана. Не. И защо? Нямам представа, Хота. Обзалагам се, че Алберо се е обадил. Не знам. Е, момичета, маршрутът е следният. Отиваме при Харо и после ще се отбием при Дони Илда, за да разберем какво се е случило. Дотиваме към колата, но, момичета, исках да ви помоля за една услуга. Трябва да съберем пари за бензин, защото съм останал без пари. Аз имам, останали съм още малко. Добре. Къде е колата, Хота? Паркирал съм я на едно място. Да вървим, хайде. А яденето? Аз ще го вземам. Вижте какво тяло само. Каква красота! Виж! Колко хубави са всички! Русата! Русата! Блестяща! Прекрасна! Завърти се! Точно така! Красавица! Какви красиви тела! Всички са красиви! Браво! Тези красавици танцуват като богини, но не могат да се мерят с предишните. Онези бяха големи палавници. Така си е. Много лошо. Харо, защо не доведеш другите? Бяха много по-добри. Малко е сложно, но бизнесът не върви и ще трябва да ги доведа на сила тук. Мога да ти помогна, но първата, която ще довлека за косите, ще бъде за мен. Момент, момент. Ние можем и да си седим, и да си говорим. Но това не означава, че можете да пиете гратис. Това струва пари. Добре, де, не мога да те позная. Спокойно. Не гледайте така, глупачки. Плаща ви се, за да се усмихвате и да танцувате. Когато всичко това свърши. Къде ли е Марсиал? Какво е станало с майка ми? С приятелките ми? С Албейро? Нямам нужда от Алберо. Нямам нужда от мъж, за да се справя с живота. Нуждая се от теб, Каталина. Нуждая се от теб. Не знам дали един ден ще можеш да ми простиш, че се забърках с Албейро. Само да можех да върна времето назад. Скъпа, искам отново да сме семейство.
да гледаме как расте сестричката ти. Каталина. Защото я кръстих, Каталина, в твоя чест. Искам да бъдем заедно. Трите ще се справим с всичко. Знам, че сестричката ти ще се гордее с теб, миличка. Ще се справим. Трябва да се справим. Момичета, ето че най-после пристигнахме. Ето ги, вземи. Станали са хубави, нали? Да. Горкият Дон Хайро ще получи удар. Момичета, нали знаете? Щом старият затвори, атакуваме. А до тогава ще раздаваме. Ще отидем натам. Да, да. А останалите ще залепим. Точно така. Вървете. Хайде. Ние тръгваме натам. А ние ще останем тук. Да пазим. Имаш голямо сърце, Хота. Наистина ли, госпожице Камила? В него има ли място за още един? Елате, дръпнете си. Скрийте се. Дори аз не знам къде е. Защо? Защо ми причинихте това, Доня Мариела? Защо? Доня Илда. За какво? За да може любовта ми към Алберо да наделее над гнева и омразата, които все повече изпълват душата ми. За това ли го направихте, госпожо? Не, опитайте се да ме разберете. Направи го единствено, за да бъдете спокойни и щастливи с бебето. Нищо повече. Вървете си. Напуснете дома ми. Донилде, моля ви. Не ме молете. Напуснете веднага дума ми. Вървете си. Албейро, къде си, сине? Защо не се обаждаш? Защо не си идваш? Дони Илда толкова страда. Горкичката носи в утробата си твоето дете. И животът няма да ти прости, ако ги изоставиш. Света Богородица, моля те, умолявам те, помогни ми. Нека се обади, да се върна. Посочи му пътя към дома. Божия майко, и ти, Боже, помогни ми.
Помогнете ми двамата. Моля ви. Помогнете ми. Ало. Здравей, мамо. Албейро, ти ли си? Да, аз съм. Наистина стават чудеса. Точно се молех на Богородица с цялата си душа да ми се обадиш. Да чуя отново гласа ти. Ти къде си? Добре ли си? Кажи, сине. Как си? Мамо, моля те, не плачи. Откъде се обаждаш, Албейро? Кажи ми, каква е тази музика, която се чува? Обаждам се от много далечно място в кафеената зона. От Виля Ноева. Но не се тревожи, работя и подреждам мислите си. Какво говориш? Как може да отидеш чак там? Дълга история. Не се тревожи. Мили с мен и ми плащат добре. Много добре. Ще се върнеш, нали? Представа нямаш колко ми е трудно да успокоявам Доня Илда. Тя как е? Пада горката и е много тъжна. И аз, за да ти помогна, и изпратих цветя все едно, че са от теб. Колко си мила, мам. Виж, Албейро, трябва да се върнеш. Не само защото аз имам нужда от теб, но и защото тя има нужда от теб, моля те. Всяка жена би те намразила, ако я изоставиш, когато очаква дете от теб. Чуй ме добре, сине. Това ще тежи цял живот на съвестта ти. Цял живот. Знам, мам. Но щях да полудея при мисълта, че Илда ще роди момиче и ще ми напомня за жената, която толкова обичах. Това ме накара да си спомня за Каталина. Сине, това вече е минало. Настоящето ти са Доня Илда и бебето, което чака. Знам. Мамо, не мога да говоря повече. Ще ти се обадя утре. Добре. Моля те, пази се и нека Богородицата закриля. Амин, мамо. Момче, имаш нужда от едно двойно. Чакай. Каква музика харесваш? Само не казвай рок. Не. На мен не ми харесва. Чуй това. Чуй го, какво ще кажеш? Доня Илда?